Здравейте с още от деня. Актуални разговори и теми ви предлагаме и днес. Ето кои са гостите. Обединените патриоти в края на мандата. Какво обещаха и какво постигнаха? Разговор с Искрен Веселинов от ВМРО. И още. Критичен прочит на икономическите и социални мерки срещу кризата. Гост в студиото Цецка Бачкова, заместник-председател на ДСБ. Започваме разговора с Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО. Здравейте и добре дошъл в нашото студио, господин Веселинов. Напредват ли преговорите ви за формулата, с която ще участвате на предстоящите парламентарни избори? Не бих казал, че имаме преговори в истинския смисъл. Разговори, да кажем. Всъщност, първият разговор ще се случи в следващите два дни с партньорите ни в настоящата коалиция Обединени патриоти от колегите от НФСБ. И всъщност нямаме друга организирана среща с някого, за да има проекция от преговори. През почивните дни беше проведен форума на организацията, който е ръководен между конгресите, Организационния съвет на ВМРО, където се чуха и мненията на структурите от страната, като доминиращо беше становището за самостоятелно явяване на тези избори. Разбира се, окончателно решение не е взето. То ще бъде взето от изпълнителния комитет след разговори с нашите настоящи партньори. Какви са плюсовете и минусите на двата варианта? Това да се явите самостоятелно и това да участвате в коалиция, независимо от тя дали е само с НФСБ или отворена и за други формации? Вижте, по принцип, от 13-та година ВМРО се опитваше да обедини патриотичното пространство. Още тогава излязохме с едни апели за обединение на тия формации, които са патриотични или националистически. Това го постигнахме едва за президентските избори през 16-та. Явявайки се като обединени патриоти, ние безспорно постигнахме, може би, най-големия успех за патриотичното движение, именно изместихме ДПС от ролята на балансьор за властта и за първи път всъщност в България имаме управление с участие на патриотични формации. При това мога да кажа, че това управление беше конструктивно. Нашите министри бяха работещи и дадоха своя принос за развитието на държавата. Проблема е, че това е единство, което ние желаехме, не се получи в този вид, който очаквахме. Имаше така чести напрежение между формациите в Обединени патриоти. И всъщност думата обединение често раздели. Беше... Да, имаше раздели. Имаше и една голяма раздяла, която сега беше обект и на решение на Централната избирателна комисия. Да кажем само на зрителите, че Красимир Каракачанов внесе документ, на базата на който ЦИК взе решение да заличи атака от коалиционното ви споразумение от 2017 година. Така е, защото всъщност те са изключени още преди година и половина, знаете, след поредицата от атаки от страна на господин Волен Сидеров срещу ВМРО и срещу НФСБ също, държа да отбележа. И тогава те бяха изключени от коалицията като партия, но сега има поредица от формални действия, които трябва да се извършат, за да се узакони това изключване всъщност. Вие сте законодател, господин Веселинов. Как е възможно 2017 година да има едно подписано споразумение, 2019 развалено и вие искате от 2017 до 2019 някакси да го заличите? То тогава беше работещо. Възможно ли е да се взимат решения с задна дата? Не искаме да заличиме нищо. Тук става дума просто за факта, че на база на парламентарната група и на числеността на парламентарната група се определят членовете на секционните комисии, съответно и районните комисии. И тъй като Атака напуснаха парламентарната група, не би следвало да имат право да имат такива членове, тъй като тяхните депутати не се борят в нашата численост. Така или иначе, но вашите опоненти Атака казват, ние влязохме в парламента с тази формула. Ами сега... да бяха останали в парламентарната ни група. Да, ние аз не мога да бъда адвокат по никакъв начин, но някак си... Бяха изключени от парламентарната група само Волен Сидеров и Десислав Чуколов заради така груби нарушения на дисциплината на парламентарната група. Всички останали, прямо петима народни представители на Атака, можеше в момента да са наши членове и да се получат съответните права за секционни и всякакви комисии. Защо тогава вие ги изключихте по начина, по който го направихте сега в Централната избирателна комисия, по този начин? Някак си изглежда много предизборно. Те сега ни пречат, ние за това сега ще ги отстраним от това. Те не ни пречат по никакъв начин, просто претендират за нещо, което не се полага.
Вие казвате, ние трябва да имаме по-солидно присъствие и присъствие в секционните и районните избирателни комисии, такова каквото ни се полага, само че на базата на споразумението, което сега господин Волен Сидеров обжалва и Атака обжалва, е възможно, ако съда вземе друго решение, да делите с тях мандати. Да делиме с тях квоти, имате предвид, разбира се. Квоти, ако ги делим тези квоти, ще бъде изключително несправедливо, пак казвам, защото не им се полага да получат такива квоти, при условие, че тяхните народни представители не са членове на нашата парламентарна група. Тази численост на членовете на секционни районни комисии се определя на база на числеността на парламентарната група. Няма нищо друго, освен някакво желание за елементарна справедливост, което ни подтикна да внесем тези документи в ЦИК. Нито искаме да заличаваме минало, нито нещо друго. Но това беше част от разговора, нали, за коалиционната формула всъщност. И това е част от мотивите, които така лошите, как да кажа, коалиционни примери, са част от мотивите, които изложиха нашите колеги от страната с желание за самостоятелно явяване. Може би около 2/3 всъщност от представителите в страната бяха с такова мнение. Така че това е един от твърде вероятните начини за явяване на ВМРО с, разбира се, на сериозна гражданска квота, тъй като макар и да не успяваме да обединим, както се вижда, политическите партии с патриотична насоченост, бихме могли да обединим максимален брой личности и максимален брой течения, да го кажем, в патриотичното движение. Обсъждахте ли вече конкретни имена? Какви са тези личности, които ще включите от гражданската квота в листите? Те ще бъдат публично оповестени, разбира се, тогава, когато стане факт. За момента ние не сме завършили коалиционния си разговор, така че това е в следващия етап. Тоест след 2 дни вече ще е ясно на къде отивате самостоятелно или пък ще продължавате разговорите с НФСБ, така ли да разбирам от това, което казвате? Отворени ли сте обаче, след като ще разговаряте и с НФСБ, отворени ли сте за разговори с други формации, като например КОТ на Петър Москов, който ви подаде ръка и се позиционират в този спектър, в който сте и вие? Отворени сме за разговори с всеки, който има сходна идеология. Нека така да го кажем, защото ние сме идеологична формация. Ние имаме, изповядаме конкретни ценности и това изобщо не е, как да кажа, някаква мимикрия. Нещата, които ние сме отстоявали преди 20 години, продължаваме да ги отстояваме и днес. Ние не си променяме убежденията. В това отношение винаги сме готови да водим разговори, стига да имаме достатъчно допирателни точки. И разбира се, да има добри намерения от другата страна. Разговори с ГЕРБ, както каза, че се водят Ангел Джамбазки, допустими ли са за явяване общо? Ако колегите от ГЕРБ ни поканят, бихме уважили тяхната покана, но според мен най-добрият вариант да отстоим идентитета си е да се явим самостоятелно. С ГЕРБ имахме както много общи успехи в това управление, държа да отбележа, но имахме поредица от теми, които са ни разделяли. Така беше първо случай с Истанбулската концепция, с споразумението от Истанбул, което конвенция, която знаете, че повече от половин година всъщност беше битка за ВМРО да не бъде ратифицирана. Имахме, разбира се, много съвместни успехи. Нали? Тази политика за вдигане на доходите не беше само наше дело, нали? Тя без ГЕРБ също не беше... Не веднъж сте отбелязвали това като свой успех, но... Но ако... чисто идеологически, по-скоро ГЕРБ като член на ЕНП стоят в една по-либерална ниша, отколкото ние като една патриотично-консервативна формация. Народното събрание до кога ще работи, господин Веселинов, сега? Ще работи до 5 март. До 5 март. Ще ви стигне ли времето да приемете на второ четене този толкова важен закон, който така граждански ние наричаме закона за втората пенсия, защото той срещна много критики в Комисията за финансов надзор, а пък засяга толкова много хора и бъдещето на много хора? Със сигурност ние трябва да решим този въпрос, защото, както е известно, бъдещето на следващия парламент не е много сигурно, а пък факт е, че в тази година се пенсионират първите хора, които имат нужда от тази втора пенсия. Така че това е въпрос, който със сигурност ще решим. Дори цената на компромиси ли? Защото казвате, че трябва до 5 март да сте го приели. Трябва да сме го приели, защото просто това е нормално. Последният възможен момент. Аз се надявам и по-рано да имаме възможност да видим вече едни консенсусни текстове. Точно търсенето на консенсус е причината, поради която неколкократно се удължава срока за внасяне на предложения между първо и второ четене. Знаете, сега последният срок е до края на тази седмица. Надявам се този диалог и
и с синдикати, и с работодатели, и с граждански организации да даде един добър резултат и в край на краища да имаме нещо консенсусно. Е, добре, защо в последния момент? Защо в последния момент толкова важни текстове и толкова важни закони? Ами, вижте, кое беше по-важното има, за Народното събрание в този момент? Има важни текстове и закони, които остават за накрая. Първо, за нас е важен закон за частния фалит. Нали, той е внесен и все още, за съжаление, не минал и първо четене. Но защо така, не получихте подкрепа за частния фалит? С какво си обяснявате това, че не получихте подкрепа от коалиционния си партньор за частния фалит, за да може той да бъде придвижен доста по-напред в работата на парламент? Ами, с силното банково лоби и с инерцията, която, за съжаление, завладява Министерство на правосъдието и някои от другите министерства. Там е по-лесно да се обясни защо нещо не трябва да се прави, отколкото че трябва да се прави. Така ли работеше на моменти властта за изминалия мандат? Ще се изненадате, но всяка власт работи така и всъщност предизвикателството на политиците е да избягат от руслото на чиновниците. Не винаги се получава, но тогава, когато се получи, има добри резултати за страната като цяло. Къде вие се сблъстахте още с тази чиновническа немърливост или забавяне? Имахте си, спомням лично вие, един законопроект за охранителната дейност или за доброволните отряди? За доброволните отряди, които да помагат на МВР за справяне с битовата престъпност. Ами защо не успяхте тогава? Аз си спомням, че преди година и нещо. Ами, това е интересен въпрос, защо не успяхме, защото бяхме подведени от нашите партньори от ГЕРБ, които се съгласиха, изгладихме текстове, направихме множество отстъпки, но тогава Министерство на вътрешните работи рязко оттегли подкрепата си и просто нещата се случиха за броени часове. И така и до момента нямаме приемливото обяснение, защо МВР буквално в деня на гласуването тръгна срещу текстове, които бяха съгласувани с него. Кой министър вътрешен беше тогава? Припомнете ни, господин Терзийски или господин Младен Маринов? Не е настоящия министър бил в длъжност. Не желая, нали, смисъл да персонализирам нещата, но това, за съжаление, е една тъжна практика, която се случва понякога. Във всеки случай, ако имахме инструмента на доброволните отряди, първо, когато беше пандемията, примерно, щеше да има кой да помага на полицията, примерно с тия КПП-та, когато бяха ограниченията за движение. Отделно да се усети така като един допълнителен лоз за борба с циганската престъпност и въпреки че аз напоследък нямам забележки за активността на МВР на прокуратурата по отношение на тези битови инциденти, със сигурност това ще бъде още един начин да се потуши този пожар на престъпността в слабо населените райони. По време на пандемията много остро забелязахме всички ние проблемите с насилието в семейството. Домашното насилие просто така ни заостри вниманието, че този проблем съществува. Законът за домашното насилие, той ще успее ли да бъде решен и проблема да бъде решен? Законът за домашното насилие, който е изготвен от Министерството на правосъдието, е абсолютно неприемлив. Това ми беше съобщено още, когато беше изработена черновата, защото в него отново се прокрадват текстове, които са съзвучни с джендър идеологията и с Истанбулската конвенция. Имаме дефиниция за съвместно съжителство, като съжителство между две пълнолетни лица, т.е. не между мъж и жена. Т.е. имаме отново опити да се прокара през един благовиден така по форма закон, да се прекарат идеологически тези на крайните либерали, което за нас е недопустимо. Честно казано, това е закон, който може да предизвика сериозен конфликт между нас и вносителите му. Много разногласия очертаваме. Още едно ми се струва, че трябва да засегнем. Затова ви казвам, че разногласия в коалицията, които сега стават много видими по отношение на законопроекти, които изостават и за които може би няма да ви стигне времето. Всъщност има още едно нещо, което ми се струва, че ви сблъсква с кабинета този път. Конвенцията по отношение на ромите, концепцията на Красимир Каракачанов се различава с тази, която е на кабинета. Стратегия, която е предложена на публично обсъждане. Абсолютно. Предложението, което Каракачанов даде преди почти две години всъщност, се базира на това, че политиката спрямо циганите трябва да бъде променена. Сегашната политика за интегриране, която се базира на това да
внушаваме на обществото, че трябва да бъде толерантно към ромите, че трябва да им се дават допълнителни права, да им се дава възможност за реализация и прочее, тя просто не работи. Тя просто е една форма за усвояване на пари от различни НПО-та и съответно от циганските лидери. И като резултат имаме стотици хиляди несоциализирани роми, които са, за съжаление, първо център на мизерия. Самите те бедстват, нали, в тая мизерия, но второ са необразовани, съставляват опасност като кримоген контингент и ред други неща. Така че правилно защо беше... Не, добре, защо не убедихте партньорите си? Вие казвате две години. Те първо този разговор трябва да се проведе и ако изобщо се приема документ в тая посока, трябва да бъде пред документа на Красимир Каракачанов, в който казва, трябва да се смени подхода. Всъщност ние не трябва да се свикваме с циганията. Ние трябва да направим така, че социализацията да бъде труд, да бъде образование и да бъде спазване на закона. Нали, който не знаете, спазва закона, санкция. Нали знаете, че преди избори тази тема е много чувствителна и граничи с една дума, която се казва заиграване с гласове? Ами аз мога да ви кажа, че в рамките на този мандат ние реализирахме доста от законодателните идеи на концепцията и никой не вдигна бунт. Примерно, намалихме, предвидихме спиране на социалните помощи за семейства, които не пращат децата си на училище. Предвидихме това да има индивидуална оценка за социализация и съответно за преквалифициране и прочее, за да получаваш помощи като безработен. В пъти намаляха трайно безработните. Тоест с социалния паразитизъм ние направихме много сериозни стъпки. Ето сега въведохме наказанието труд в полза на обществото като административно наказание. Тоест когато един мародер краде за пореден път дърва, не да получи една глоба, която никога няма да плати, защото е много имотен, ами да се отработи съответното време в полза на общината, в която живее. Тоест ние имаме много правилни стъпки, но ни липсва цялостния подход. И това е всъщност причината ние да настояваме не някакъв, как да кажа, фетишизъм по отношение на концепцията. Затова настояваме тя да се приеме преди стратегията, защото трябва да се смени подхода към интеграцията. Ние или ще интегрираме това население чрез образование, труд и спазване на закона, или просто ще имаме един много скорошен социален и дори етнически конфликт, който започва да тлее. Добре, благодаря ви. Много въпроси останаха, но се надявам да отговорите на тях следващия път, когато сте тук в ефира на Още от деня. Искрен Веселинов в нашето предаване. Продължаваме след кратко прекъсване. Заместник-председателката на ДСБ Цецка Бачкова е вече в студиото. Здравейте и добре дошла в нашето предаване. Здравейте, добър вечер. Днес Слави Трифонов публикува една информация в социалните мрежи, според която ДСБ не е възстановила партийната субсидия от 47 000 лева. Това така ли е? Предприели сме вече мерки да платим задълженията, които имаме, така че смятам, че няма да има проблеми, както се тиражираше в медиите с явяване на изборите или... Предприели сме всички действия, за да бъдат изчистени задълженията ни. Тоест, искате да кажете, че до сроковете, които ЦИК определя, вие ще възстановите тази субсидия и това няма да попречи по някакъв начин на вашето участие в парламентарния вод? Със сигурност, да. Предприети са вече действия. Ние не сме от вчера на политическия терен, така че всичко... Кое ви забави да възстановите тази субсидия? Кое ни забави да възстановим субсидията? Ние се финансираме изключително прозрачно. Партия сме, която не разполага в момента с държавна субсидия. Така че разбира се, че всеки има своите финансови трудности, но в крайна сметка и като общност, и като партия ще се справим с... Преди избори, когато се води кампания, сигурно всеки лев е ценен. Затова ви питам, защо се забавихте и какво... дали това по някакъв начин няма да ви попречи и да ви затрудни по време на кампанията. Но всички свързват ДСБ и Демократична България с идеите ви за съдебна реформа. Но все пак се намираме в пандемия. Важните неща, които сега вълнуват всички, са свързани с здравето, с икономическите трудности, които съпътстват пандемията. Освен тази съдебна реформа, за която споменах, какво друго предлагате в предизборната кампания? Ние ще предложим една цялостна, пълна визия за модернизация на България в абсолютно всички сектори. Ние сме сериозен
участник в политическия живот на България. Отдавна, както и партньорите ни, с които ще се явим на изборите, работим от дълго време, подготвяме се. Ще излезем с изключително сериозни предложения за реформи, истински структурни реформи в секторите, в които кризата показа, че отлагането на реформите доведе до огромни проблеми и несправяне с кризата. Тези сектори са здравеопазването, те са свързани и с икономиката. Ако започнем от здравеопазването, коя е реформата, солидната реформа, която вие предлагате в сектора здравеопазване? Предстои да излезе нашата програма и визията ни за здравеопазването. Насочили сме основно усилията си в финансовите потоци и в финансирането на системата на здравеопазването, защото се оказа, че има достатъчно пари във всички системи, не само в здравеопазването, но те се харчат изключително безотчетно, непрозрачно. Дори по някой път има пари на разположение, но те не се използват, въпреки че има необходимост да бъдат използвани. Наскоро, пример ще ви дам, наскоро направихме питане, свързано с 1% от постъпленията от акцизи, който трябва да се инвестира в профилактика и превенция на социално значими заболявания. Оказва се, че с 30 милиона можем да разполагаме по това перо, похарчени са едва 180 хиляди лева. Тоест пари има, но някакси организационно не са добре структурирани нещата, непрозрачно потъват в незнайно какви схеми, липсва информация как се харчат тези пари. Дори странното е, че оказва се, че Министерство на финансите не може да ни отговори на въпроса колко струват на държавата здравните осигуровки на държавните служители. Аз бях учудена, защото всяка една малка семейна фирма и дори всеки един едноличен търговец или наистина микропредприятията знаят какви разходи имат свързани с служителите си. Странно е Министерство на финансите да няма такава информация. Имало е периоди, аз изпомням и големи дебати в парламента за това дали държавните служители, определени категории държавни служители, да плащат или не сами осигуровките си или държавата да ги осигурява. Мислите ли в тази посока, защото ги споменахте, правили сте проучвания по този въпрос, мислите ли в тази посока да предложите промяна в този режим? Ами хубаво е да се знае какъв е приносът на всеки един български гражданин в тази здравна система, която все пак, нали, всички наричаме и искаме да е солидарна, защото в голяма част от българските граждани, работещи в реалната икономика, остава впечатлението, че те са единствените, които носят на гърба си бюджета за здравеопазване. Това е до голяма степен и заради липсата на прозрачност и липсата на отговор от институциите, плащат ли се тези здравни осигуровки на държавните служители? Аз смятам, че противопоставяне в обществото между работещи в реалната икономика и държавни служители нямаше да има, ако държавата имаше отчетност и даваше информация какви средства постъпват по това перо. Вие казвате, в държавата пари има и във всички сфери пари има. Нямам обаче впечатление и цифрите го доказват, че пари има в пенсионната система. Положението в НОИ не е много добро, има голям дефицит, парите за пенсии не достигат и винаги НОИ се дофинансира от държавния бюджет. Предстои сега в парламента да се обсъди, и това разговаряхме с господин Веселинов, законопроекта за така наречената втора пенсия. Не се знае дали ще стигне времето, той каза, че ще стигне времето на парламента, за да приеме този законопроект. Имате ли идеи, свързани с пенсионната система, защото социолозите ви предричат влизане в парламента и ви вече трябва да мислите за закони? Разбира се, че имаме идеи и в пенсионната система. Много е важно възрастните хора в България да могат да живеят достоен живот. В момента това не е факт. Показаха го и мерките по време на кризата, защото вместо да се осъвременят пенсиите, вместо да се търси някаква справедливост в това кой какво е внасял, какво получава, някакси на пенсионерите им бяха раздадени по 50 лева, така като подарък или като някакво подаяние, дори по някой път прието от доста хора като предизборна агитация. Какво обаче видяхме? В България грижата за възрастните хора е по един
така традиционен семейен модел. Младите поемат грижата за възрастните. И кризата показа, че когато младите не могат да отидат при възрастните, държавата я няма. Няма никакви механизми, които да поемат, защото не са само пенсиите. Възрастните хора могат да разполагат, могат да получат 50 лева, но ако те нямат възможност да отидат на лекар, ако нямат възможност да отидат да си закупят лекарствата, имаме нужда от нова система за грижа, така както е в европейските държави, изградени институции, кадри, било то с партньорства с социални предприятия. Да ви разбирам ли, че мерките, които предложи Социалното министерство по време на пандемия, са недостатъчни или пък въобще ги нямаше по време на тази пандемия? Как ги оценявате? Защото и министър Сачева, и други министри казват, че мерките специално за възрастните хора, насочени към възрастите и нуждаещите се, достигат до тях и имат ефект. Ами аз ще ви дам само един пример. 800 хиляди български граждани, които са самоосигуряващи се, бяха чисто и просто забравени в тези мерки. Не само, че бяха забравени, не само, че не бяха включени, но и бяха наречени маргинали в последствие. Това е един от примерите за групи български граждани или групи от българската икономика, които бяха забравени. Малкият и средния бизнес, една голяма част от малките семейни предприятия не са ползвали никакво финансиране. Другите мерки как ги определяте? Мерките, които бяха насочени към бизнеса, 60-40 е най-популярната, но има и други мерки. Безлихвени кредити бяха отпускани през Банката за възстановяване и развитие. Според вас бяха ли насочени правилно? Ами не мисля, че е правилно насочването на кредитите от Банката за възстановяване и развитие към колекторски фирми. Остана там също липсва прозрачност по отношение на това колко средства са похарчени, по какви пера, информацията е разпокъсана, но от тази информация, която е налична в медиите, остава усещането, че са били подкрепени основно големи фирми, предимно близки до властта. Банката за възстановяване и развитие, за съжаление, не влиза в ролята си да подпомага наистина малкия и среден бизнес в България. По всички тези теми, които говорим, за да можете да взимате решение, трябва да влезете в парламента. За да влезете в парламента, трябва да проведете една добра политическа предизборна кампания. Големите партии вече започнаха да редят листи. Вие започнахте ли да ги редите? На какъв етап сте? Почти сме на етап приключване, финализиране на подреждането на листите. Ние работим в формат Демократична България доста отдавна, така че там нямаме някакви неясноти или неразбирателства. Работим, финализираме и програмата си. Аз мисля, че социологията също показва, че ние сме сигурен участник в следващия парламент, така че ние се готвим наистина за силно участие, с ясна управленска програма, с ясни заявки какво ще реформираме и ангажимент от наша страна, че наистина ще го направим. Влизането в парламента обаче не означава управление. Какво ще правите после, като влезете? Тук в нашия ефир Атанас Атанасов каза, че допусна, че след изборите може да водите преговори за общо управление с други представители на сегашната извънпарламентарна опозиция. Именно за това разработваме управленска програма, касаеща абсолютно всеки сектор в икономиката и в държавата. Всеки, който подкрепи предложенията ни, всеки, който иска да направи тези необходими отдавна реформи в България на съдебната система, здравеопазване, образование, подкрепата е добре дошла. Аз не бих имала нищо против, ако ГЕРБ или БСП или ДПС подкрепят дистанционното гласуване. Не бих имала нищо против, ако подкрепят съдебната реформа. Така че ще търсим мнозинства и ще търсим реализация на програмата, с която се явяваме на изборите. Дали през управление или по друг начин като опозиция, това ще видим след изборите. Добре, благодаря ви много. Заместник-председателката на ДСБ Цецка Бачкова в нашия ефир. Така се разделяме. Останете с последния печели и довиждане от екипа ни.